Здравейте, приятели! Днес ще тестваме тази близалка и това попси. Отворих я леко, но нищо. Апа. По-скоро близалката отворих, защото преди дреша го... Чакайте, откъде си мушна в дупчиката. Много кисело мериче. Чакайте да не падне на белите черчави, защото сега сме на планина. Бяхме на море, но забравих да ви направя рум-тур. Да ви покажа къде сме, да ви снимам. Вижте. Си оценяваме от 0 до 10. Чакайте. Да знаете, оценяваме по вкус, цена, визия и качество. Така. Цена 10/10. Защото в София те са по 3 лева, а там са 9, там където го взехме 99 стотинки. Левче. 99 левче. И вкус. Пет, защото е много кисело. И визия 100 от 100, много е смешно. 100 от 10, много е смешно. Сега ще пробваме докато така. Чакайте, искате съм да го отворя. Отворихме го. Вкус 10/10, цена 10/10.